да изненадаме децата и да ги вземем по-рано днес от детска градина, за да ходим да играеме хокей, да се учиме да караме кънки всички заедно. Да. Да. И дойдохме вече, пристигнахме, сега се разопаковаме и отиваме да караме, нали? Айде, мини отбора ни по хокей, малко по-бързичко, че ще затворят парзалката, докато се надъндрим. Не успяхме да намериме никакви кънки за Амели, затова тя ще е само с каска. И ще се редуваме да я гледаме. Да. Айде, котенце, не ни трябват листенца повече. Айде, любовченце. Ой, много си! Да. Показа се, че на Мики май са му умаляли кънките. Как е, Мише? Ще стане ли работата? За един път сега, да. Приятели, има да, супер много деца. При колко ли сме си купили? Преди 5. С номери в половина са ми се стъкнували. Леле. Брайан, че я да те видя, мамо. Готов ли си? Да. Амели, ти готова ли си, мамо? Ето я моята каска тука. Айде, давай. Мама даже те снима после да се видиш. Падна. Нищо, че падна. Голяма работа. Давай. Браво, бе, кате. Изправи се и марширувай. Я? Амели, Елза. Къде? Искаш да купим на Елза кънки? Е, не знам дали има татенци. Не знам дали има. Къде? Да, ама ела тука сега. А, ти искаш да си като Елза и да си на леда. Амели? Защо плачеш? Защото искаш кънки ли? Ще купиме, обещавам. Геби пет. Геби пет силно. Силно! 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 Гепи! Ще купиме, тато обещава. Чули? Обещавам. Че някой иска също да кара, не само бате. Да. Не. Йо. Вижте какви трикове прави. Мама не може назад обаче още. Верно? Преди можеха, ама нещо сега. Ако те тресна леко преди. Еми ще падна. А я гледайте нашия кет, не искаше да се качи какво прави. Браво бе, мамо! Уо! Ами ли трябва да решиш, мамо, дали искаш вътре или вънка? Трябва да вземеш това важно решение, защото... Ема нали не искаш сега там? Нали сега като беше вътре, каза, че не искаш. Ани, в колко пъти я вкараме вътре, реве, като изкараме, пак реве. Hold
приятели. Много сме щастливи двамата с Мики са, докато се обуваме, си говориме. Защото като дойдохме, Брайан се разрева, не искаше изобщо да се качи на леда. Беше го много страх, защото последния път, нали ви казах, че го беше много трудно. И първите 15 минути си мислех, че най-вероятно няма се получат нещата. Обаче след един разговор с тате по-мъжки, не знам какво си говорили. Не знам какво си говорили, обаче Брайан се качи и от тогава не е слязал от кънките, не можахме, на сила го накарахме да ги събуе и каза, че няма търпение да дойде пак, така че е му успех. Ще я кажа какво му казах. Казах му да погледне всяко една детенце, където пада и да му види физиономията, да види, че се смее. И Брайан такъв чак почва да се хили и той като ги гледаш. Да, той като почна да пада, почна да се смее. Хареса ли ти мама на кънките, Брайан? Видях как всеки път като ръша се спърва. Беше ли хубаво? Да. Като падаш, какво правиш? Смеям. А, така. Е, yes, браво! А другото маймунче къде е? Е, там се тази. Не знам дали карате кънки, обаче чувството след това, като стоиш обикновените обувки, е уникално. Ти осъзнаш, че обувките да. Са уникални. Имаш чувството, че краката ти са 10 кг по-леки. Добре, сега ще върнем каските. Искам да отбележа нещо, което ме зашамети. Оказа се, че парзалката е напълно безплатна. Не плащаш нищо. Има каски за всички, единството, което трябва да си носиш е кънки. Да. Сега го разбрахме. Ма преди май се плащаше, бе, няма такъв спомен. Пък може не. Но няма значение. Може би, защото пък има от такъв училище да... Не, нито. Ще видим, ще разберем следващия. Да. Беше супер! Току-що машината открадна 15 крони, 3 лева от Мики и не пусна нищо. Да, няма. Айде. Не работи. Взе на тате паричките. Айде. Айде, мишлете. Ма няма, не работи, взе парите на тате. Виж, че взе паричките и не даде мамо нищо. Тате сложи парички и то нищо не дава. Това е крадец машина. Трябва го арестуваме. Крадец машина, тате. Айде да ходим вкъщи, ще ми направя горещ шоколад. О, да. Айде. Айде. Тъжното лице. Сега вкъщи ще ти направя горещ шоколад. Айде. Паяр. Ами, дети, паря. Кой друг? Кой е това? Това кой е? Мама. Мама? А това? Тате. Тати, а това? Кенди. А това? Амели. А кой е тук това? Брайан, браво бе, коти! Водичка ли искаш? Хайде ще ти сипа мама водичка. Браво на моите момиченци. След парзалката е време за горещ шоколад. И какво ще гледаме, мамо? Incredibles. Incredibles. Бебето. С бебето, да. Сега си правим горещ шоколад. Може, знаете ли какво да сложим даже? Да. Marshmallows. Да, искате ли? Добре. Амели, къде си? Тя избяга някъде. Хайде, слагам ги да се топлят и правим горещ шоколад. Мама. Готов ни е горещия шоколад. Ма, да видиш маршлелоус. Какво има вътре? Маршлелоус. Маршлелоус? Да. Маршмелоус се казва. Мелоус. Мелоус, ама айде. Маршмелоус. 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 Айде, да ходим да пием горещ шоколад. Искаш слонка? Да. Ай. Приятели, ето какво правя 5 минути преди сложа децата да спят. Това е моята буска. Това е твоята пижама, която мама зарежда в момента и съм я оставила ето така. Рисковете на това да си майка. Няма да показвам децата, защото всички са по-голи до пета. Приятели, не съм виждала Брайан в такава пижама цяла. Ланзи от супер много време. Много си сладък, мамо. Да не те ли показвам? Айде, кажете лека нощ. Лека нощ. Папен. Ще се видим утре. Кажи, мамо, ще се видим утре. Утре. Чао, чао. Bye.